Уважаеми колеги, има няколко основни теми, на които привържениците на бързото приемане на Украйна в Европейския съюз не говорят нищо. Първо, ендемичната корупция, за която самите украинци казват, че е най-големия проблем в страната след войната. Наскоро президента Зеленски се опита да постави под свой контрол двата основни органа за борба с корупцията, като това щеше напълно да ги обезсили. Второ, изобщо не се говори за гоненията, на които са подложени духовниците от Украинската православна църква. Без никакви доказателства те са набеждавани за руски шпиони и са преследвани, затваряни и осъждани. Трето, оглушително мълчат евроинституциите по повод насилственото събиране на млади хора по улиците и автобусните спирки на украинските градове, за да бъдат пратени на фронта, често без никаква сериозна подготовка. Четвърто, въобще не се обсъжда въпроса за това, че много от земеделските производители в страните членки на Европейския съюз ще загубят субсидиите си, които ще отидат при украинските им колеги, когато Украйна влезе в Европейския съюз. Обаче мълчанието не решава тези проблеми. Напротив, задълбочава ги. Благодаря.